И здравейте, роботчета! И здравейте, звезди! Вече не трябва да говорим силно. Малко да се услужа на долу. Вече не трябва да говорим силно, защото имаме микрофони, които ни бяха за Коледа. Да, които са ни за Коледа. И сега за Коледа няма да получим никакъв подарък, защото го получихме малко по-рано. Няма значение, аз исках да го получим по-рано и без това. И сега пак ще играем на Rocket League, да ги тестваме, после ще го видим. И после ще може правим още видео, защото сега имаме микрофони. Може да правим. ASMR. Сега може да направя един кратък ASMR. Може би. Така, хайде да започваме, да си спираме с простите. Чакай, това е моя. Спри го. Бабо. Мяу. Пак не го спрях. Защо винаги не успявам? Тук си. Сега започваме. Играем. О, не, вие срещу кой играем? Не, пак ли се жъпки стъпи, мамоти? Оф. Само да не е на уния мап, дето пише много верен. Не знам, а този е в Токио. Ще да кажа, че е в Китай. Хайде да започваме. Ама не знам, но на този много... Те игри, да? Не. На този много е мокро и много се хлъзга. О, не, защото вали дъст. Сега може да си говорим много тихо даже. Така, този го блъскаме. Къде съм, бе? Алекс, го правиш? Не знам. Искам да бутна този мамут. Къде отивам, бе? Той кога е дошъл, бе? Той тук ще умря. То за 3 секунди си умрял. Ай, стига, бе. Пак ли то ни вкара? То си миналия мач сам ми вкарваш. Влез, морето. Yes. Хайде! Шуй! Аз. Но на високо. Аз не знам как се... Трябва малко преди това да спреш, за да може да не е толкова силно. Ма иначе ще да вкарам. Майко. Винаги като Меси. Алекс, вътре е топката. Карай я. Много се хлътвам. Алекс. Давай, Патрик. Какво давай, Патрик? Ти играй. Ма аз играя. Какво искаш? Алекс! Какво съм ще направил? Блъскаш ма само! Не.
Не можах да скоча! Не можах да скоча! Иначе ще да вкарам. Не. Спасих я. Не! Бум! 1 minute. Аре, вече съсици. Не! Какво се случва? Искам буст. Искам буст. Добре. Имам буст. Какво беше това? Ай, стига, бе. Не, Алекс, не трябва сега да... Спасих я. Едно. Давай. Алекс! То ще да се вкара за мен. Приех ги! Мамучите! Бау! Добре, първата игра. Няма да стана във въздуха. Днеска 3. Днеска нали 3? Днеска 4. Ще е специален епизод. Да. Само за специални. Играем срещу корони. Да, за нормални играем 3, за специални играем 4. Да. Ама то, че не си определен. Аз мислих, че съм определен. Само бустчето ми. Нямам буст. Аз също. Искам буст. Ти си ми взел буста. Алекс, може да се смениш камерата, ако искаш да гледаш на където ти сочи колата. Чай, сега не можа... Беше изключен и сега не знам на къде трябва да вкарвам. Честно ли кучето Рекс не вкара? То се казва Рекс. Але, защо я дари? А ти е топката. Ете. Махни се, бе! Ай, стига, бе. Точно ще ударим топката. Не. Сейф. Направих сейф. Ай, стига, бе. Влез. Алекс, вътре! Вкарай, Алекс! Къде?
Алекс. Спри да ме пускаш, те! Това ти е любимото нещо. Стига ти! Айде, това аз го вкарах, защото се разменихме джойстиците. О, добре. Нали знаеш, че винаги когато аз съм? Не! Yes! Я го вкарах. Това не знам как влезна. И аз, защото тръгнах настрани. Айде, бум! То що ма бутна, е? Разбрахме, че госпожата не е гледала. То си вкара авто. Yes! 3 на 3! 3 на 3! Се види мен? Ето ви го. Не е заради теб. Аз ударих топката и то си вкара авто. И не го ли видя? Не. И това беше на коса да вкарам. Шакаш ли, ако ще правиш? Не! Алекс! Алекс! Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Алекс! Аре. Айде те към вратата, бе, Алекс. Пак загубиш. Алекс, защо ще вкарам някакво гол? Да, аз съм от дясното отляво. Абе, те запомниха вече, аз съм с коронката, той без. Хума путна! Ти трябва да отидеш от мамутите. Ай, стига, бе.
Не влизай. О, добре, не влизай. Алекса, къде си? Удари топката, бе! Майко! Спасиха, щяха да ни вкарат. Ехе, Алекс. Не, давай, Алекс. Не. Yes! Гледай от тук. Гледай тук, бутнах. Тук, пау! Тук мислех, че няма влезем. Аз мисля, че ще удари града. Да, точно. Това сейф ли беше? Не. Аре бе, съси ти бе. Те смело се бутат. Те се бутат повече от мамучите. Те мамучите просто... Опа. Карах се автогол. Патрик е по-зле от мен. Ти си пълен бавяр. Да съм после от тебе. Ма ти си вкарат чрез автогол. Аз го направих без да искам. Ама аз не го направих, то и аз без да искам. Карай. Да, ама после аз ти вкарвам головете, нали? Ако викат съм по-зле от ти. Ари, бе. Ай, стига! През една секунда. И това беше видеото днес. Ох, не знам как не са ни вкарали до сега. Не, тъпо ще да вкарам. Ай, стига, тък му беше пред вратата топката. Сега не кажа, че ме вкараха. Майката е толкова прост. Кой? Другия. Беше към вратата и той е рита към тяхната. Моля се, никой да не удра. Аз не съм по-зле, аз че карвам головете, бе. Гледай тук колко умно го направих. И сега го бутнах да може да влезе. Това се... Така да разменяме джойстиците. Голасо. Ти на едно. Калма. Скипиди. Това е първи път с микрофон, тъй че не знаем толкова как да го правим или какво да правим. Дали ще карам докато не съм. Вкарах докато не таком. Вкарах докато не гледам. Не знаеш. Защото ми извибрира. А то даже отишъл настрани, виж и влезе в ъгълчето. Тук вече няма шанс. За малко пак да направим като един път дета блъснах и ти вкара и ти. Ама да, това беше най-епик момента. Влез! Той си вкара автогол. Това не е наред. Аре бе! Аре бе! Виж какво става. И
И после буквално он му направи асистенция и другия я вкара за автогол. Аре бе. Гол. Ай, стига бе. О. Ще какво са? Май не вкараха. А не са. То да видим вкара, че е 2-5. Защо така забива? Сам на този PlayStation, сам като игра на PlayStation, без като гледам YouTube или нещо. Да. То добре, че като гледам YouTube не е така, че направо ще я да издивявам. Това беше толкова близко до нас. И пак да не вкара. Няма как да не вкарат вече. За една секунда. Ще да вкарам. Айде, имам 4 гола този матч. Направих преносът и застанах бързо. Още един матч имаме. За специално видео. Какви са ти? Не знам. Ай, стига бе. Ние дори не обнавихме топката. Аре бе! Стига! Стига де! Тук е с една секунда, тъй. Ти да няма да вкарат автогол. Чакай, искам да го видя. Ама аз не се казвам Патрик, защо изписа Патрик вкара? Защото ние още изобщо не сме докоснали топката и те си вкараха автогол. Те си вкараха автогол без ние да сме докоснали топката изобщо. И това се брои за гол на отбора. И изписа Патрик, пък нашия отбор се казва Патрик. Схвана ли? Не. Ай, стига бе! Тук е с една секунда, така. Пишете коментари. Влиза! Чакай, искам да го видя. Пау! Това беше повече от средата на мапа. Майко, няма смисъл. Можех просто да вкарам. Не. Ако бях ударил. И аз също ударих някой. Майко! Аз сам се асистирам. Виж, сам се асистирам. Вкарвам се вътре и я стрелям. Аз сам се асистирам. Сама асистенция. Ти пак нищо не правиш. Не! Майко, как щеш да ме блъснеш? Не влезна? Не влезна? Алекс, моля те се, почни да играеш. Ще карам назад. Да не объркаш бутоните. Да.
беше ударил, ще да вкарам. Ой, хей! Бот. Про. Майко от този, къде го изстрелях. Вземи ми буста. Хе-хе-хе-хе. Мисля си, че влезе. Не, ако имах буст, вече ще аз съм вкарал. Алекс, моля те. Май, колко това влезе. Този вкара авто. Този вкара авто. Виж как го вкарах. Ма не. Виждат колко трудно го вкарах. Аз си мислех, че е авто. Това е авто. Ама пак то дори да не го беше ударил, пак ще да влезне. Алекс, какво правиш, бе? Дрифт. Завъртане. Какво за въртане, бе, Алекс, играй? Какво за въртане? Ама нали да оцелиш топката? Нали е тук ще оцелих. Като не трябва. То се направи сейф на отбора. За малко ще да си вкарам авто, ама то спаси. Пак не мога да си взема буст. Защо ме е бутна? Тихо. Чакай. Не да ме питаш защо ме бутна, можеш да играеш. Това ако Много лесно. това дали не беше от средата. Това е много лесно, защото това е лесно. Не, това е лесно, защото просто е лесно. Какво говориш? Допреди малко. Майко, какъв гол. Аз казвам лесно. Да, лесно, защото е лесно. Това е си логика. Ма това ти го каза. Алекс, къде учиш? И имаме 3 гола преднина. Хайде да вкараме от на Алекс джойстика. Хайде да вкараме от моя джойстик. Застанах на 2 гуми точно. И нека имаме 7 гола на 2. Не, Алекс ще да вкарам. Бихме. Аз се карах назаде към вратата. Пак заби. Ти имаш... 0. Не, имаш един направен от мене. Смисъл? Да. Готови сме. Дали трябва 4? Да. Това не е 5-то. И сега нека направим 5. То по-бавно не може да. Давай, играй. Играй малко, така ще играем. Един път ще играем. Научи тако. Знам. Нека малко стане аз да бъда Патрик.
Пак вкара го. Чакай. За да се ти. Не. Твърде ми гледа. После надолу и вече за това се казва Бразилия. Това беше много яко. Патек, сезона ни кога свършва? Не знам. Но то е ясно, че този сезон ние ще убием. Не е ясно. Ние имаме 7 загуби. Но имаме 15-16 победи. 18. Което и сега няма да вкараме. Не, Алекс! Ти та вряз ли си, бе? Да. Абе, Алекс, ще да вкара толкова красив гол, ти ма бутна в последния момент, даже ма задържа се едно си от другия отбор. Ау! Сега вече може да снимаме видеа на улицата от много далечно разстояние. Ако тия микрофони имаха и камера, Как го вкарах? чакай. Няма влезна. О, влезна! Тук се радваш, бе. Абе, не. Дай, просто да вкараш. Защо скочи? Не знам, защото съм тъп. Така, изблъскам. Нямам буст. Аз също. Аз чика, бе! И отново няма, вече имам. Алекс, давай вкарвай, моля се, пак не вкара. Как ти утреш, бе? Цели града.
И победихме. Те за 20 секунди нищо не могат да направят. Могат, Те само един гол да вкарат. а те даже не го вкараха. Това бала ми ще да го вкара. Да, бобът. Оставите поставя. Стигате! Това трябва да се го броим. 6-0. Вкарах един или два. Сега трябва да спрем за малко. И довиждане, роботчета. И довиждане звезди. Ние си играхме на Rocket League, направихме... Мисля, че 3 победи, 2 загуби, мисля, че направихме. Имаме 19 победи и 7 загуби. Горе-долу добре. И мисля да свършваме и да ви гледаме към следващия път.